Другото, което прави много голямо впечатление, че заповедта за незабавна защита е издадена за около час и 15 минути от разпределението в съда. Доколкото съм запознат, чисто технически час и 15 са минути, е много малко време, че да има съда или съдята време да направи тази предварителна проверка за законността или за твърденията в исковата молба и в декларацията по член 9. Какво се случва в случая? За час и 15 минути вече има издадена заповед, уведомени са всички райони, дори и дирекцията социално подпомагане е уведомена, за да сигнализира на частния съдебен изпълнител, който в същия ден трябваше да извърши принудително предаване на детето, тъй като майката отказваше на всички доброволни покани да върне детето според решението на Софийския районен съд. Това е, което искам да внеса като яснота и като да се замислят хората, има ли възможност това да е абсолютна случайност, че в деня, в който трябва да се бъде предадено детето, вече имаме заповед за незабавна защита и социалните изпращат писмо на частния съдебен изпълнител, той да не осъществява предаването на детето. Тук изводите всеки може да си направи сам. Отделно не ми го побира ума как може председател на районен съд да изобщо да отива при положение, че е запознат с закона, тъй като стои по-високо в иерархията, за да бъде на тази позиция и да тълкува извън съда съдебни заповеди на друг съд, което за мен е абсолютно безумие в правовия ред в тази държава и няма как това да остане без да бъде дадена гласност на този случай,